отново е време за молитва. В самото начало ще ви прочета и думите на 96-тия псалм. Пейте на Господа нова песен, пейте на Господа всички земи, пейте на Господа, благославяйте името Му, благовествайте от ден в ден извършеното от Него избавление. Възвестявайте между народите славата Му, между всички племена чудесните Му дела, защото Господ е велик и твърде достохвален, достопочитаем е повече от всички богове, защото всички богове на племената са нищожество, а Йехова е направил небесата. Пред Него са блясък и величие, сила и красота в светилището Му. Отдайте на Господа всички родове на племената, отдайте на Господа слава и сила. Отдайте на Господа славата, дължима на името Му. Принесете приноси и влезте в дворовете Му. Поклонете се на Господа в свята премяна. Треперете пред Него всички земи. Кажете между народите, Господ царува. И при това вселената е утвърдена, за да не може да се поклати. Той ще съди племената с правота. Нека се веселят небесата и нека се радва земята. Нека почи морето и всичко, което има в него. Нека се развеселят полетата и всичко, което е на тях. Тогава ще пеят с радост всички дървета в гората. Пред Господа, защото Той иде, защото иде да съди земята, ще съди света с правда и племената във верността си. Амин. Ще чуем сега още един откъс от книгата Псалми. Псалм 41, от 1 до 3 стих. Блажен онзи, който се грижи за немощния, зъл ден ще го избави Господ. Господ ще го пази и ще продължи живота му. Блажен ще бъде той на земята и ти няма да го предадеш на волята на неприятеля. Господ ще го подкрепя на болничното му легло. Болестта му ти ще преобърнеш цялото му легло. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна Манна за днешния ден. Четвъртък, 22 октомври. Много бързах, но ме спря червен светофар. Докато чаках, един бездомник се приближи към колата. Очаквах всякакви неприятности, въпреки че той не ми беше дал никакъв повод за това. Реших да не отварям прозореца, но той ме погледна в очите и се усмихна така, че промених решението си. Видях Христос в тази усмивка. Бездомника говореше бързо и изглеждаше искрен. Попита учтиво дали мога да му помогна. Изпитах истинско състрадание. Запитах се какво би направил Исус в тази ситуация. Беше студен декемврийски ден, а този човек едва ли беше изпил и чаша топло кафе. Протегнах ръка и му дадох пари. Той каза, Господине, много ви благодаря за любовта. Бог да ви благослови хиляди пъти, да благослови цялото ви семейство. Всичко се промени само за миг. Срещата с бездомника ми напомни, че Бог всеки ден проявява милост към нас, а ние трябва да правим същото. Милостиви Божи, освободи ни от предразсъдъците, които ни пречат да постъпваме с любов и щедрост. Помогни ни да виждаме Исус в хората, които срещаме днешния ден и да протягаме ръка за помощ към тези, които са в нужда. Амин. Мисълта за деня е любовта на Исус ни помага да превъзмогна своите предразсъдъци. Нека да се помолим. Господи Исусе Христе, Ти, който си Син на живия Бог, пастир и епископ на Твоята църква, горещо Те молим за Твоята милост. Изпълни всички църкви и християнски общества с богатството на свята и си Дух, освети ги и ги води в този свят. Премахни изкушенията от разделението, за да свидетелства и проповядва църквата Ти единствено за Теб, единственият Господ на света. Нека всички, които носят Твоето име, отново заедно да приемат хляба на живота на Твоята трапеза. Дай на всички, които вярват в Теб, силата на любовта и святата радост на сигурността и постоянството. Смили се над всички болни, смили се над онези, които страдат, над всички затворени, отчаяни и на всички, които преминават през различни житейски страдания. Вземи всички преди нас умрели с вяра в Твоята слава. Така Те молим с доверие в Теб и Те прославяме с Отца и Святия Дух. Вовеки. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог наистина да бъде с всички.